Здравейте на всички! Аз съм Даниел от спортен клуб по воден велосипед Sea-Bike. Днес ще си говорим за грешките, допускани от начинаещите при използването на водния велосипед. Първо, ще покажем какво се случва, ако витлото, перката, ви е прекалено нависоко и стърчи над водата, или е прекалено надълбоко и как да коригирате това. След това ще покажем как да поставяте стъпалата си върху педалите, когато плувате с водния велосипед. Когато перката ви се подава от водата или е прекалено дълбоко, когато плувате, можете да видите колко дълбоко плува във водата. Създавате прекалено голямо съпротивление с тялото си и губите голяма част от тягата. Точно обратното правите, когато перката се подава от водата. Ако тя е на повърхността на водата, започваме да движим поплавъка обратно, по-близо до перката. И по този начин всъщност я повдигаме. Добре, това са поплавъците. Те разполагат с съвсем малки части. Тук има един малък пръстен. Така че ако перката ви се подава над водата, първо можете да отстраните ето тази част и да я оставите на страна. Връщате това обратно, отпускате надолу и плувате. Ако по време на плуването все още усещате, че перката ви се подава от водата, повдигате. След това изправяте и просто премествате леко надолу по рамката, ето така. После се отпускате и отново плувате. В случай, че перката продължава да се подава, продължавате да местите надолу, докато не достигнете безопасно за вас положение, т.е. идеална позиция, при която водния велосипед изглежда така, пускате надолу и вече можете да плувате. Когато водния велосипед е нагласен по този начин, това е перфектното хоризонтално положение във водата, при което перката ви е приблизително на 5 см под водата. Поплавъкът също ще бъде на различна позиция върху рамката, ако носите неопренов костюм или не сте с такъв, ако плувате в океана или в морето или в басейна. Съществува зависимост от мястото на плуване, защото различните видове вода имат различна денивелация. Това е важно съображение, което следва да имате предвид, когато местите тази част. Така че, ако първо плувате в басейн, тогава плувате по този начин. В случай, че после отидете да плувате в океана, може да се наложи да преместите малко напред, защото иначе водния велосипед отново ще отиде нагоре. Тази част е нещо, което просто ще трябва да нагласяте в зависимост от това с какво сте облечени или в каква вода искате да плувате. Както можете да видите, сега сме го нагласили както трябва. Перката нито е много дълбоко във водата, нито се подава извън водата. Позицията е перфектна, за да може Алексей да плува. Когато ползвате водния велосипед с нормални тласъци, без да натискате плавно педалите, стъпалата ви ще се изхлузват от тях, а тогава също ще губите тяга. Когато плувате, стъпалата ви трябва да са поставени правилно върху педалите. Когато сте оразмерили правилно, ето, това е моя размер, стъпалата ви ще са поставени правилно. Не трябва да поставяте така краката си върху педалите, защото стъпалата ви моментално ще се изхлузят по време на плуването. Това, което следва да направите, е да поставите възглавничката на стъпалото си, така че пръстите ви почти да се захванат за педала. Тоест да го задържите с пръсти и когато и двата ви крака са в това положение, ще можете да въртите педалите много леко. Това е тайната, за да можете да плувате лесно и бързо с водния велосипед. Да въртите педалите много леко, така че всъщност скоростната система да върши действието, а не вашите крака. Ако плувате с такава тяга, краката ви ще се изхлузват от педалите. Това, което искате да постигнете, е съвсем леко да редувате и да въртите педалите. По този начин ще сте по-отпуснати и водния велосипед ще работи по-добре. Добре, тук можете да видите как той върти педалите много бавно, постига без проблеми много добър тласък и краката му не се изхлузват от педалите. Можете да видите, че възглавничките на стъпалата му всъщност са върху педалите. Благодаря много на всички. Това беше нашето видео за някои от най-честите грешки, които правят начинаещите.
Надяваме се, че сме успели да отговорим поне на част от вашите въпроси. Ако има други неща, от които се интересувате, ще се радваме да се свържете с нас. Всички данни са на нашия YouTube канал. Ще се видим в следващото видео.